Истинският ужас на градското ежедневие не е напрежението на работното място, а моментът, в който сте у дома за заслужена почивка и осъзнаете, че сте принудени да съжителствате с всеки детайл от личния живот на хората около вас. Отчетливи стъпки, местене на столове и шум от телевизори, които превръщат дома ви от защитено пространство в източник на непрестанно неконтролируемо напрежение. Най-неприятното е, че когато човек реши да сложи край на това, в 90% от случаите се доверява на масовото и логично на пръв поглед решение. Просто купува стандартна минерална вата и я затваря с обикновен гипсокартон, след което с разочарование установява, че шумът продължава да преминава. Истината, която преобръща разбирането за целия процес, всъщност е скрита в един фундаментален инженерен закон. Класическите материали спират само въздушния шум, говоря, но са абсолютно безсилни срещу ударния шум и структурните вибрации, които се разпространяват директно по бетона и колоните на сградата. Голямото откритие в акустиката не е в дебелината на изолацията, а в технологичното прекъсване на звуковия мост. Това означава, че за да спрете тропота, конструкцията трябва да се откачи механично от сградата чрез тежки звукоизолационни мембрани и задължително монтиране на профилите върху сертифицирани виброизолационни окачвачи. В строителната практика детайлът на свързване определя всичко, защото дори една твърда връзка, обикновен винт, забит директно в бетона, действа като проводник, който компрометира цялата система и пренася трептенията директно в стаята ви.